أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес също ще продължа да споменавам събитията, свързани с завладяването на Мека. Има различни разкази относно продължителността на престоя на светия пророк салалаху алейхи ва салям в Мека. Повечето предания се споменават в Бухари от Ибн Аббас се споменават, че светия пророк салалаху алейхи ва салям намаз Асър е кланял късър. И е останал няколко дни. Деветнайсет дни му е бил престоя в Мека и намаз Асър е кланял късър. Според други предания са около 16 или 17 дни. И повечето предания споменават, че светия пророк салалаху алейхи ва салям в Мека е продължил да отсяда 19 дни. Включително пътуването и от Мека. Има и други предания, които споменават по-малко дни, тъй като не включват дните за пътуване. Някои са споменали 15 дни. Някои ориенталисти, като сър Уилям Нюер и сър Уилям Монгомъри, които са писали за завладяването на Мека, въпреки че са били критични към ислама, те свидетелстват за факта, че жителите на Мека не са били принуждавани да приемат ислама. Въпреки това, светия пророк салалаху алейхи ва салям им е показал, че всички те ще бъдат
третирани справедливо, ये भी एक स्कॉटिश मुस्तशरिक गुजरा है जिसने इस्लाम और नबी अकरम като по този начин е създал среда на единство. की हैं अपनी कुतुब में, लेकिन इसकी ये किताब Светия пророк салалаху алейхи ва салям е имал дълновидността да си представи पहले ही मैंने तर्जुमा ही पढ़ा था обединена Арабия, която да бъде призната को в मुसलमान целия свят. नहीं किया गया। И се е случило така. ये रऊसा और दीगर बहुत से दूसरे लोग कुफर पर कायम रहे। सबसे बढ़कर वो महारत जिसके साथ उन्होंने अपनी सरबराही में मौजूद यानी आन वसल्लम ने अपनी सरबराही में मौजूद इत्तेहाद को संभाला और तकरीबन तमाम अफराद को ये एहसास दिलाया कि इनके साथ इंसाफ किया जा रहा है। इस चीज़ ने इस्लामी माशरे में हम आहंगी, इत्मीनान और जोश के जज्बात को नुमायाँ कर दी। Един американски ориенталист на име Артър Гилман, който пише за завладяването на Мека, че когато светия пророк салалаху алейхи ва салям е яхнал своята камила и влязал в Мека, той бил изключително благодарен, защото видял улиците празни, което показвало, че ще бъде посрещнат мирно. И светия пророк салалаху алейхи ва салям заповядал да няма кръвопролития и дори малката битка, в която Халид бин Валид трябвало да участва, му била неприятна. Първата задача на светия пророк салалаху алейхи ва салям била да пречисти Каба от идолите, които се намирали в нея. फिर एक मुस्तशरिक है आर्थर गिलमैन, ये भी एक मशहूर मुस्तशरिक गुजरा है। इसका ताल्लुक अमेरिका से था। Въпреки трудностите, इसने अपनी किताब той е получавал успехи в своите начинания, светия пророк салалаху алейхи ва салям. की आम माफी उसवा हसना और रवादारी को मिसाली किरदार देते हुए लिखा है कि И както споменах, वसल्लम име на Артър Гилман, който वफादारी के साथ е कई दूसरे मौके споменал в книгата си Завладяването на Мека, और आप सवार होकर शहर में दाखिल हुए तो че शुक्र के बाद से когато светия пророк салалаху алейхи ва салям कि आपने सड़कों को खाली देखा और ये जान लिया कि आपका इस्तकबाल अमन से होगा। आपकी ये बात बेहद तारीफ के लायक है कि जिस मौके पर माजी के मक्के के मकीनों के मजालिम की याद आपको इंतकाम लेने पर उकसा सकती थी, आप е फौज को дошъл с камилата си в Мека. और आजजी और खुदा ताला के शुक्र Той के бил इजहार किया। изключително благодарен, тъй като улиците били празни и ये बात दुरुस्त है в мир показвал, че ще бъде посрещнат мирно. मुकाबला ताकत से किया, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सख्त И разбрал, че неговото посрещане नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ще бъде мирно и спокойно. वो काबे को बुतों से पाक करना था और इसके बाद आपने अपने मौज़न को हुक्म दिया कि
Светия пророк салалаху алейхи васелам заповядал да няма кръвопролития и дори най-малката битка, в която Халид бин Валид е трябвало да участва, му била неприятна. И първата задача на светия пророк салалаху алейхи васелам е била да пречисти Каба от идолите, които се намирали в нея. След това той инструктирал призоваващия да се качи на върха на Каба, за да призове хората на молитва. И само около 10-12 души извършили ужасни престъпления в миналото, които били осъдени на смърт от които 4 получили смъртно наказание, въпреки това в сравнение с всеки друг победител, независимо дали по начина, по който мюсюлманите били подложени на жестокости при завладяването на Йерусалим или по несправедливостта при завладяването на. Когато светия пророк салалаху алейхи васелам проявил голяма милост и обявил общ мир и простил, и когато се извикали, когато повикали всички главатари на Мека, те се поклониха пред светия пророк и казаха: мир, нека да има мир, братко. И така светия пророк обявил мир на всички. Една друга жена на име, една американка на име Рут Кранстън, която е също ориенталистка, казва, че само 10 години след като е бил замерян с камъни и прогонен от Мека, светият пророк салалаху алейхи васелам се е завърнал с 10 000 мюсюлмани и е влязал в Мека. Светият пророк салалаху алейхи васелам е заповядал никой да не бъде убит и меканците да се отнасят с доброта. Ако някой друг, освен светия пророк салалаху алейхи васелам, е бил на власт, представете си кръвопролитието, което би се случило, и светия пророк салалаху алейхи васелам е извадил всеки идол един по един от Каба и го е разрушил, като е провъзгласил: истината дойде, а лъжата изчезна. کہ وہ اس عظیم دن اور آپ کی زندگی کے سب سے اہم موقع پر آپ کے ساتھ کھڑے ہوں، ایک ایک کر کے 360 پتھر کے بتوں بشمول حبل کے ہر بت کو کعبے سے نکالا گیا اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا. ہر بت کو توڑتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے فرما رہے تھے: حق آ گیا اور باطل مٹ گیا. Карен Армстронг, известна английска ориенталистка, която казва,
че светия пророк салалаху алейхи ва салям не имал интерес от кърваво отмъщение. Никой не е бил принуждаван да приема ислама и нито светия пророк салалаху алейхи ва салям е искал да го направи. И вместо това той е искал да установи единство и хармония чрез завладяването на Мека. Мухаммад салалаху алейхи ва салям е показал истинността на своето пророчество и най-верните му врагове са станали изключително предани спътници. Така тя е написала в своята книга: че светия пророк не е имал никакво желание за кърваво отмъщение и той е целял мир, всички да бъдат в мир. И идването му в Мека е била цел за примирие и да спре кръвопролитията и войните. И той е стигнал до своята цел успешно. В друго събитие от времето на завладяването на Мека е покаянието на Абдулла бин Саад бин Абисар. Той бил приел ислама и бил книжник на откровенията, обаче е станал вероотстъпник и напуснал ислама. По време на завладяването на Мека той се скрил в дома на Хазрат Усман бин Афан, който бил негов доведен брат. И Хазрат Усман разеданху довел Абдулла при светия пророк салалаху алейхи ва салям и го помолил да приеме клетвата му за вярност. Така след кратка пауза светия пророк салалаху алейхи ва салям приел неговата клетва за вярност и по-късно светия пророк обяснил, че направил тази пауза в случай, че някой от мюсюлманите предприеме смъртоносна атака срещу него. Сподвижниците попитали защо светия пророк не е посочил това, на което светия пророк отговорил, че не е подобаващо на пророк да прави такива указания и че разказите, описващи този инцидент, не изглеждат достоверни. Затова такова нещо светия пророк не е казал, тъй като това противоречи на поведението на светия пророк и неговия характер. И в други разкази, които просто споменават, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е предоставил защита на Абдулла бин Саад и не се споменава за убийството му.
चुनांचे इस रवायत में बयान है कि हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं कि अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का Относно това, искам да подчертая, че автентичността на тези разкази, в които е споменат този инцидент, това е съмнителен и тези разкази са слаби от характера на светия пророк, затова ги не са достоверни, тъй като поведението на светия пророк салалаху алейхи ва салям не е такова, че да насърчава своите сподвижници към убийство. Ясно е, че в ислама няма наказание за вероотстъпничество. Следователно, не може да има истина в твърдението, следователно не може да има истина в твърдението, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е наредил Абдулла бин Саад да бъде убит заради вероотстъпничеството му. Освен това, начинът, по който е описан този инцидент, противоречи на честта на светия пророк салалаху алейхи ва салям. В този ден светия пророк салалаху алейхи ва салям е проявил най-висши форми на милост и е простил на всеки, който е търсил прошка, дори и да е бил осъден на смъртоносно наказание. Освен това, подобни разкази не се срещат в автентичните книги на Бухари и Муслим. Освен това, светия пророк салалаху алейхи ва салям е бил победоносен лидер и ако е искал някой да бъде осъден на смъртно наказание, не е имал нужда да го показва с жестове и по-скоро е можел ясно да заяви, че трябва да бъде осъден на смъртно наказание. Не е уместно обаче да се приписват такива неща на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Сякаш да се каже, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е желал едно нещо в сърцето си, но не го е показал с жест или поглед. Този ден се характеризира с милостта на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И следователно, разказите, свързани с това събитие, не могат да бъдат приети и затова много историци са пренебрегнали всяко споменаване на този предполагаем инцидент. И всъщност е записано, че Абдулла бин Аби Сар по-късно става управител на Египет. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е имал един велик характер, а неговите дела също са били едни от най-прекрасните и не е имал намерения в сърцето си и характера не му позволявал да прави такива нечестиви деяния. Затова Абдулла бин Аби Сар отказват да потвърдят това нещо
обещания Месия, алейхиссалам, е споменал с този стих има един исторически разказ. Тъй като Абдулла бин Абисар е бил книжник на откровенията, тъй като каквото светия пророк саллалаху алейхи ва саллям е получавал като откровение, той го е записвал. И една от причините, която той е станал вероотстъпник, Абдулла бин Сар, е, че тъй като светия пророк е записвал откровенията чрез него и неспособането на Корана, част от него, той си помислил, че може би той записва Корана или откровенията, тъй като светия пророк го ги казва от уста да ги записва. И заради това една от причините, на която той е станал вероотстъпник, е тази, че той си е помислил, че изцяло той получава откровенията. За него се споменава, че след като прие отново ислама, е служил на ислама и е получил милостта на Аллах, характеризирайки с милостта на светия пророк, подобрил своя характер, навици с помощта на Аллах. Той е записано, че той е бил и като управител на Египет и по-късно той е починал. Споменава се относно Икрима бин Аби Джахел. Известен и случаят с Икрима бин Аби Джахел, който приема ислама. Икрима е сред онези, за които е издадена заповед за смъртно наказание. Той и баща му са извършили голями жестокости срещу мюсюлманите. Когато чу за тази заповед, той избягал към Йемен. Възможно е също така самите мекански вождове да са заключили, че поради жестокостите си срещу мюсюлманите със сигурност ще бъдат убити и че трябва след това да избягат. Те не са оценили голямата доброта, търпението и милостта на светия пророк саллалаху алейхи ва саллям. И когато обаче научили за милостта на светия пророк саллалаху алейхи ва саллям, те започнали да се връщат в Мека. И Икрима събрал голяма група от хора, от смели мекански войници и се опитал да спре Халид бин Валид разиланху да влезе в Мека. След като обаче видяли как около 20 от техните другари са убити, Икрима и някои други хора с него са избягали. Когато съпругата на Икрима чула, че съпругът ти е избягал от страх от смъртта, тя отишла при
светия пророк салалаху алейхи ва салям и поискала амнистия за него. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че на Икрима е простено и затова съпругата му тръгнала след него, за да му каже, че му е простено и че трябва да се върне в Мека. Когато Икрима се върнал и се срещнал със светия пророк салалаху алейхи ва салям, той казал, че съпругата му го информирала, че може спокойно да живее в Мека, дори да остане неверник. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че това е истина. Чувайки това, Икрима изповядал вярата си в единия Бог и убеждението си, че Мухаммад салалаху алейхи ва салям е неговият пратеник. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че ще изпълни всичко, което Икрима поиска в този ден. Икрима помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям да се помоли Икрима да бъде простен за всичките му прегрешения срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. Затова светия пророк салалаху алейхи ва салям се помолил за прошка. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям дал на Икрима собственото си наметало. Приемането на ислама от Икрима доказва изпълнението на пророчество и години по-рано светия пророк салалаху алейхи ва салям видял сън, в който бил в рая и видял грозде. След като попитал за кого е, светия пророк салалаху алейхи ва салям получил отговор, че е за Абу Джахел. Светия пророк салалаху алейхи ва салям си помислил, че само вярващите ще влязат в рая. По-късно станало ясно, че това грозде от рая е за сина на Абу Джахел, който повярвал. Това е обещание. Хазрат Муслим Мауд е записал в своята книга за едно откровение, което се е случило, че аз съм видял в сън и съм в рая и съм видял един гроздак от грозде и съм попитал това за кого е и са ми отговорили, че е това за Абу Джахел. Но аз мислех, че тут отизат само вярващите. И по-късно разбрах, че това е за неговия син. Но Аллах е споменал името на бащата. Едно известно събитие с Хабар бин Асвад, който избягал и след това приел ислама. Той често подстрекавал хората срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям и самият той бил много неморален човек. Той е и човекът, който нападнал Хазрат Зайнаб, докато била бременна, причинявайки спонтанен аборт и тя самата да остане болна до края на дните си.
Издадена е заповед за смъртно наказание и за това, когато се случва завладяването на Мека, той е избягал и останал да се крие. Когато светия пророк салалаху алейхи васелам се завърнал в Медина, той се явил пред светия пророк. Светия пророк наредил на сподвижниците да го оставят на мира. Той се срещнал с светия пророк и приел ислама. Казал, че когато се крил, чул за голямата доброта на светия пророк и потърсил прошка за всички прегрешения, които е извършил срещу светия пророк. Записано е, че докато Хабър търсил прошка, главата на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, останала наведена в смирение глава. Той приел молбата на Хабър и му простил. И как е възможно, както някои хора се опитват да твърдят, че светия пророк салалаху алейхи ва салям да е искал Абдулла бин Абисар да бъде убит, докато е простил на Хабър бин Асвад, докато е наранил своето дете, наранил е детето на светия пророк до края на живота си. Това допълнително доказва невалидността на разказите относно Абдулла бин Абисар. Светия Аллах чрез своя пратеник дава напътствие на народа, на хората, и светия пророк е бил с такъв характер, че е прощавал на всеки един, който е търсил прошка, и така му отговорил, че всичко, аз съм ти простил всичко, върви, аз съм ти простил. Приемането на ислама от Кааб бин Зухейр. Кааб бин Зухейр също е приел ислама. Преди това той е бил много разстроен от приемането на ислама от брат си и писал поезия, за да подстрекава към насилие, и по-късно обаче Кааб нямал друг избор, освен да се подчини на светия пророк салалаху алейхи ва салям и да поиска прошка. Той приел ислама, докато светия пророк салалаху алейхи ва салям бил в Медина, и по този повод Кааб рецитирал стихове, които бил съчинил, за да поиска прошка и да почете светия пророк салалаху алейхи ва салям. След като го чул, светия пророк салалаху алейхи ва салям дал на метало, което носил на Кааб. И първите стихове били от тази касида: Суад се отдалечи от мен и моето сърце
е на части. След като пристигнал в Мадина и останал при свой близък, и на сутринта се е срещнал със светия пророк, след като видял кой е светия пророк Салеселам, е поискал прошка и така светия пророк Салеселам е отишъл при него Кааб бин Зухер каза на светия пророк, че Кааб бин Зухер е дошъл пред пророка на Аллах, пред пратеника на Аллах и отдава сърцето си и вярата си пред пратеника на Аллах. Светия пророк Салеселам той е казал, че добре, ти приемаш ислама и аз съм ти простил. Един от сподвижниците е поискал разрешение от светия пророк да убие Кааб бин Зухер, тъй като преди това е насърчавал много хора за убийство към светия пророк и е писал разни глупости. Но светия пророк е казал, че няма нужда, той е дошъл с сърце, което търси прошка и покаяние. Така той е написал един стих на металото, което светия пророк му е подарил и тези стихове, касида или поети сега са известни под името на металото. Стиховете на металото. Така след смъртта на Кааб бин Зухер, това на метало било продадено на един друг сподвижник, след това било подарено на хора от рода на сподвижниците и така било изгубено. Чрез това на метало е имал много беркет и той е видял сън, в което се е сънувал с това на метало, че е буден и когато се е събудил, когато се е събуждал, той е виждал тялото си в това на метало. Ще продължа да спомена събития в следващата си проповед. Сега искам да направя апел за молитви, че следващата седмица ще започне Джалса Салана, годишната конвенция на Ахмадия в Англия. Молете се Аллах да направи тази джалса благословена по всякакъв начин и непрекъснато да я излива с благословиите си. Нека Аллах защити от хитростите на всеки, който се стреми да причини каквато и да е вреда. Нека Аллах доведе всички гости благополучно на джалса, независимо дали са от страната или от чужбина, и нека ги пази под своята закрила. Всички гости ще се погрижи отделят гостоприемство. Нека Аллах даде възможност на всички домакини да се грижат правилно за гостите, доброволците с голяма радост и страст.
да се представят за изпълнение на задълженията си на джелса. Нека Аллах да им даде възможност на всички безкористно да служат съответните си отдели. Нека с уважение и радост обслужват гостите. Понякога огромното количество работа и допълнителната липса на сън могат да повлияят на жизнерадостността на доброволците. Всеки доброволец обаче, независимо в кой отдел е, трябва да помни, че Аллах му е дал възможност да служи на гостите на обещания Месия алейхи селам и следователно те трябва да се ангажират да направят всяка жертва за да поддържат духа си на служене, като същевременно запазват усмивка на лицето си. Жени или мъже, момичета или момчета, млади или стари, служителите и доброволците трябва, както и готвачите или служащите в охраната или паркинга, чистотата и хигиената и отдел дисциплина и възпитание, дежурните в детската шатра или служащите в главната зала за джелса. Всеки трябва винаги да се усмихва, докато изпълнява задълженията си. Нека Аллах даде възможност на всеки да го направи. В същото време всеки трябва да бди, така че никой никога да не се осмели да причини каквото и да е вреда. Нека Аллах да даде възможност на всички доброволци да предоставят най-добрата служба и нека поженат наградите на Аллах. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.